Кметът на община Разград Денчо Бояджиев, 30-те съветници и 12-те селски кметове положиха клетви, че ще работят за благото на хората от община Разград. Аз искам да благодаря на всички избиратели от Разградска община, които ми гласуваха доверие и му повериха възможността още 4 години да работя за тях, да им благодаря за техния вот. Искам да поздравя и всички вас, избраните общински съветници в мандат 2011-2015 година на Общински съвет Разград. Убеден съм, че заедно в следващите 4 години можем да работим заедно в интереса на тези хора, които гласуваха за всички нас. Те го очакват и аз мисля, че и Общински съвет, и Общинска администрация ще бъдем на нивото на очакванията и на желанията на нашите избиратели. На добър път и взаимна успешна работа през следващите 4 години. След това общинските съветници пристъпиха към избор на председател на местния парламент. Преброяването на бюлетините показа 14 гласа за кандидата на БСП и 13 за този на ГЕРБ. Тъй като за избран председател трябва подкрепа от минимум 17 гласа, нямаме нов председател, обяви изпълняващия длъжността Добринка Монева и остана на трибуната. Следващото заседание на Общинския съвет в Разград е насрочено за 21 ноември.